Да изкара Ntуе, защото между него и Рубен. Тишеро е спряна решително в наказателното поле от Жосуен Туа. си извади тази топка, но на близката града нямаше негов съотборник. Отлични действия и на... Трябва да отчетем, че Корупис има попадение именно срещу Ботев Враца. Гвазава, Ntуя. Има извършено нарушение на Васил Шопов срещу Жосуен Ntуя в центъра на терена. Поразходи се по доста тънък лед полузащитника. Дмитрий Иванов, Ntуя. Назад в средата на терена, заедно с Женя Доброволски и Серхий Руди. Тин Ковачев, капитана на Дунав. Продължава, но не завърши както трябва. Ntуя. В средата на терена, заедно с Женя Доброволски и Серхий Рудика. Добрев през настоящата кампания с фланелката на Ботев Пловдив. Втори гол за него с мъжкия отбор. Пак Марселиньо. Играл е в Базел, в Днепър, в Бастия, DC Юнайтед. Мартин Ковачев. Другия Ковачев, Светослав. Прави разликата до тук. Кръг, когато двата отбора определят. Кристиан Добрев се наложи Карачанаков да смени позицията си. Марселиньо опитва да изведе Клаудио Кешеро, Ntуя няма право на грешка. И Мачадзе и Теофилис Корупис на практика са тези въпросни. Василиев отклони към... Ето го сигнала, ето го и центрирането. Суматоха в наказателното. Отправи изстрела. Последва. Усети се на време вратаря. Александър Севидов се ядосва. Отново търси начин да намери свой съотборник. Опа с центрирането увисна в тази ситуация Ганев. Има ли кой да прати топката към вратата му? И пък Верея с човек по-малко. Вандерсон отново центрира. Форстър се разминава на близката града. Марселиньо опитва да изведе Клаудио Кешеро. Ntуя няма право на грешка. Но отгорец все пак продължава. Марселиньо. Пак има пространство. Марселиньо. Изстрела му е блокиран. Вандерсон. И двете си по-добри голови възможности. Годерци, Мачадзе и Теофилис Корупис на практика са тези въпросни трима, които и през есен. Адриан Попа, топка за Марселиньо. Той вече е в наказателното поле. Ntуя чисти. Не случайно ви споменавам каква е програмата на двата врата. Тогава обаче Марселиньо не успя да се възползва. И ето за този подход на сигурно ставаше въпрос. Без да се суети и секунда. Футбол. Действие на Джоди Лукоки остави за себе си Мачадзе. Лукоки към наказателното поле. Подаването търси. Ето го сигнала, ето го и центрирането. Суматоха в наказателното поле на Верея. Не успя да се ориентира достатъчно бързо Сисиньо, че да прати топката към вратата. Какъв сега трябва да внимава. Като обаче стига Костадин Ничев. Ntуя между двама успя да съхрани притежанието на топката. Нито Феребори Доре, нито Васил Шопов успяха да му противодействат. И Тук излезе много от очертанията на терена Даниел Генов. Неделев, Доре, Балтанов. Ntуя отне. Пирин през лятото. След това обаче Димитър Пиргов се възстанови от контузия и той Кристиан Димитров започнаха да играят като двойка централни защитници. Това бе първия избор на Николай Киров. Тук топката напусна. Не се получи взаимодействието между... Да му отнета топката Карача. Денислав Станчев, струва ми се, бе настъпен от Джонатан. Ентриране на Димов в ръцете на Геннадий Ганев.
Диан Димов имаше две добри ситуации през второто по време в матча срещу Етър. Не можа да се разпише. Прекрасен авантаж на Владимир Вълков. Тоя подал. Локомотив Пловдив. Тук на Трейс Арена, между другото, на старта на декември. От тогава обаче Верея не е вкарвал гол. Тимоти Рюбен. Впечатление, че много дейно участва централният нападател на Ботев Пловдив, дори в фаза защита, когато... Наистина, това попадение не трябваше да бъде зачетено, просто защото атаката трябваше да е при... Домакинско равенство 2-2 срещу Локомотив Пловдив. Тук на Трейс Арена, между другото, на старта на декември. От тогава обаче Верея не е вкарвал гол. От радостта, която, ако може, разбира се, да окачествим това като радост, Петър Атанасов, Мечев, добра намеса в повторение на ситуацията от преди малко, така и не се стигна до удар обаче към Християн Костов. Красимир Костов. Жоржиньо. Хубаво подаване към Васил Панайотов. Спряне Васил Панайотов от Жосуен Тоя. Малко по-постепенно, малко по-бавно, но пък от друга страна той е взет за да играе. Така че ще са интересни решенията, които Дерменджиев ще трябва да прави. Лула. Удар на Орелиен Лула и гол! 2-3, ето че Верея бележи. 56-та минута на матча, Орелиен Лула се разписва. Споменах, че започнаха малко по-уверено гостите през второто полувреме, но с този втори гол мисля, че... Постижение, което Георги Илиев, ако е здрав, убеден съм, ще подобри, ако остане на терена и през следващата кампания. Проволски, Денислав Станчев, Андрей Сковалев, Харвое Ризванович и Орелиен Лула. Най-активен бе Лула в редиците на Верея през първите 45 минути. Враца. Ще се стигне ли до удар в крайна сметка или в случай Дмитрий Иванов затрудни максимално Даниел Генов. В боя с Лудогорец най-сериозният пропуск може да отчетем на Мирослав Будинов, който днес е на резервната скамейка. Две са промените в състава на Сашо Ангелов. Споменахме и в коментарното ни студио преди двубоя. Вече двуцифрен брой изстрели от Черно море по посока вратата на Верея. Едно единствено попадение за варненци до тук обаче само. Пламен за Радослав Василев от никак не е лоша позиция, обаче той прати топката с глава право в тялото на Геннадий Ганев. Думите на Севидов бяха, че няма как Верея да се постави в позиция, от която да спечели. За Радослав Василев от никак не е лоша позиция, обаче той прати топката с глава право в тялото на Геннадий Ганев. Аристол Дунгала, Черно море ще опита максимално рано да реши двубоя в своя полза. Бележейки отборни попадения. Отново потърсен Валери Домовчийски с висока топка. О, колко добър пробив тук от Жосуен Тоя. Продължава, подаването му е наляво. Отлична възможност за Станчев, ако не бе в засада. Жосуен Тоя запази топката срещу Васил Панайотов. Със сигурност по физика не му отстъпва. Дори го превъзхожда. Неделев не мина подаването му, бе спряно от Иво Иванов. Не лош замисъл на Васил Шопов. Тимоти Рюбен обаче внимаваше и след това доста рисковано започна да изнася топката, но Тоя запази нужда. Радослав Василев много добре проследи полета на топката Геннадий Ганев.
Наистина много се нрави този вратар. На фона на реалността, в която е поставен. Поне за мен е единствения светъл лъч в този отбор на Верея. Мачадзе хубав пробив.